Хора, хора, Здравей, хора, бе! виждам хора, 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 тук виждам. Е, хора! Двама, трима, Хора, първо. отказах се. Те ли са? Ама е хубаво да... Аз да тръгна към вас с него. Отказах се. Че да си вземе... Те ли са? Хора, бе, те влеземе тука, че поне Алианза ни е тука. Ще, ако стане нещо... Ако стане нещо, ще вземат коровете и ще избягат. Да. Испанските маймунки, бата е най-мунки. Една зона горе е много странна, вързана е една и съща зона с два портала продължението. Всичко. Затваря се сигурно. И още четири зидени зони. Не зидени, ами че такива черни. Ба! Стойте тук да мине последния коро, е. Или какво? Защото ако се сбие да мога се върнем, тичайки поне. Добре, бе, тук сме. Да, се тук ще чакам най-отпред. Те ще кажат, въй, те са нереални, ненормални. Да. Нареждай се там на портала, ай. Не на портала, ами на хайдаут. Мерси. Сега ако гледат, изобщо няма да пускат хайдаута. Дай към хайдаута тогава, щом нас кликат към хайдаута. Според мен... Ние сме близко до портала. Според мен ти, ако ни гледат в момента от спецназ, изобщо няма да пускат хайдаут в тази зона. Трябва да го пуснат да се пръши техния. Да. Аз имам free use, така че. Ясно. Бате, това заслужава, ама не, ще привлечем много внимание, иначе го качим някъде в някоя страница на Obion там в сайта. А, да бе. Дойдат тук, като е вътре, знаеш какво ще стане. Да бе, именно ще дойдат сумата и саполи, да ни разцепат кефа. Не знам, знам, че те са правят. Целото парти доси корове, бате. Всичко свети, брат, Коледа. Те сега за снимка и ще напишем Merry Christmas, брат. Да, да. Merry Christmas, брат. Тук е тая година, бе. Не, нова година. Е, поне лилаво да имахме. Да, нарезайте се там някаква комбинация. Еми. На влакче. На Роко не се обадихте да ви е, бе. Знаеш си, той сега, ако крацката му каже утре, той две вечери няма да мога да спи. Той е иска, не иска, като му фърят от дялото, заспива. Е, те са на вятъра така. Много от вятъра тук, там на ист. На ист? На ист духа. А, така. И сега другия зеления на Дормана ще застане, една снимка и готово. Само който ще снима да махне имената, че не се виждам. Не се вижда. Вижда се, вижда се. Аз ще това направя един принт скрин и ще го кача. А, това наредеца си. Той го направо кара да прави обратен корал, да? Имаше кръгово там и едва му взех за боя. Айде на три да ги пускаме да видим какво ще стане. Чакай, чакай. Аре. Чакай да го... Чакай за снимката, чай, че още фотографа не се е нагласил. Ама то е златно, качи... не си личи много, че е златно. Той и синя не си личи, тъй на тази синя. Ама ти като зумнеш, като зумнеш тази по-яка снимката. Е, не съм ги зумнал, да ги зумна ли само? Да, чак. Малко като зумнеш става по-яка. Бистро се става. Айде на лайп да те сега. Чакай. Чакай, докато съм зумнал и сега някакви влизат такива. И аз ги виждам вече като на мен. Айде, че добре. Айде, давай. Айде, един по един почвам. Давайте, нали гото, шопа ги нацък. Мамка му, отче. Дай ми точките. Хиляда, хиляда. Хиляда. Дай златото да видим. Хиляда. 3 и 6. Това е нищо. Дай да видим златото кода. 12. Дай за файт. Давай, тръгваме. Взех 10 000 майт. Това са 2